Добре дошли в новият канал Такъми захранки с Трушан. Банда, в този канал ще ви показвам интересни видеа, свързани с абсолютно всякакви такъми, захранки, вафтери, топченца, куки-макари, въдици, рецепти на захранки и абсолютно всичко свързано с риболова. Отдавна реших да направя този канал, но сега е момента, в който вече ще го развия, защото ще го вържа с сайта trushanfishing.com, където може да разгледате абсолютно всички неща, които ще ви показвам и такива, които не съм показвал, понеже може би времето ми не стига да направя толкова много видеа, но бавно ще качвам различни видеа, пак казвам, за захранки, за рецепти, за топченца, вафтери за метод фидера, за въдици, за макари, за влакна, за куки и за абсолютно всичко, което би ви било полезно като информация да придобиете, за да може да запознаете с дадения такъм или захранка. Мисля, че определено ще бъде доста полезен канал, така че ако не сте се абонирали, може да го направите, като натиснете там долу към банката и гледайте всички видеа, подкрепяйте ме, удряйте по един палец, оставяйте коментари, какво може да бъде примерно следващото нещо, което искате да видите като такъм или захранка да ви покажа и по този начин да развиеме и този канал на Трушан Фишинг, а именно такъми и захранки с Трушан Фишинг. Банда, аз ви оставям, а вие през това време може да влезете в сайта trushanfishing.com да разгледате какви такъми съм качил и какви захранки, а аз отивам да правя поредното видео, в което ще ви показвам и ще ви запозная с дадения такъм и дадената захранка. Докато цапне и да лапне trushanfishing.com. Чао!